Okay, let's talk. My friend Grigor here, best looking guy on the tour. You don't need to talk about tennis too much. You have so much success this year. So let's talk about your looks. So, what do you want to know? What the He's the best looking guy on tour. Dimitrov. The best looking. Grigor. Everybody loves Grigor. Горе главата, разбира се. Яник, ето това са моменти, които наистина могат да разтопят сърцето на всеки. Публиката аплодира Григор Димитров преди да е започнал да говори заради това, което направи. Novak, congratulations. You've really been tested this week, but once again you prevail. How rewarding is title number? Okay, we're going to take a quick break. Ало. Охо. Гришо ли игра днес? А, това ще го гледам то. А, то няма да бие. Къде ще бие той? На финал ли? Кой знае с кой е играл? Срещу кой игра? Синигер ли? Синигер. А, Синер. Не го знам. Не имам идея кой. А, сигурно е някакъв макото, кой да е. То ще го бие всеки бе човек. От 10? А, добре. Е, а, ще го пусна да го гледам. Ще си седна, да си пина, да си хапна. Ще го гледам. Добре, ще го гледам. Ай. Окей. Okay. Седнем да го гледаме. Виж, какво ще направи? Нищо няма да направи, какво ще направи? Тарове, батко, бе! Удари я тая топка, бе! Гледай го, какво направи това, бе! Абе, това не може въобще да играе, бе, човек! Гледай, това ще го бие! Синигер ли е, къв е? Абе, това ни е тази хилка като хората удари, бе! Това ни е аз ли да те учим, бе! Аз ако бек там ще да го направим, хилката хващаш и удръш, е така! Ева, майка му, нека! Какво правиш, бе, да му да се не види, бе? Излагаш ни, бе, човек, бе! Излагаш ни, бе! Гледай го! Ле! Е, тази ще аз да направим! Лекичко го направи! Не може да държиш тази хилка, бе. Не може да държиш въобще, бе. Не е било мамата. Ма аз ще го бием. Аз съм играл на маса, ама то същото, то каква е разликата? Пак е с хилка. Виж го, ще те бие Синигера. Не, аз не го знам какъв е то въобще. Ще го бие. Айде, поне да е Джокович. Ама, може ли да те бие Синигера? Не е нормално това. Не е нормално. Върха. Люча ми я доса. Това ще си сипем да се напием тук като такова. Лича ми я доса. Ай ще видим са втория сет, какво ще направи. Браво бе, Гришо бе, браво бе, е тази точка много добре я направи. Браво, момче, браво, точно така. Дръж. Внимавай. Браво бе, момче, браво на тебе бе. Добър си, знава. Ама не винаги, жените те провалиха. Като Божинов си същия, бе, да му се не види. Жените те са си пака, бе. Дръж. А топ какво направи са? Дай го, бе. Аз да бе там, ще да го направим по-добре, бе. Може ли такова нещо, бе, момче? Затова ли ти дава тия пари, бе? Абе, да му се не види, бе. Може ли така да ти я направи, бе, Гришо, бе? Може ли, бе, Гришка, бе? Да не си е бал с нощи, бе. Кво си е направил? Завърши я само! Еми му, мама. Не, на кого ти казваш, бе? Просто си не ставаш, просто не можеш да играеш. Може ли такова нещо?
Пао, гледаш ли го мача? Е, папава. Абе как ще е добър оня, бе? Ти добре ли си? Аз не го знам въобще кой. Синигер, бил добър. Ай, сега поне да е надал Джокович. Пак да падне, разбирам, ама са. Абе, глупости говориш, глупости говориш. Нищо не играе, знаеш. Кой е бил? Алкарас и кой Зверев? Е, те път много па са добри, нема що. Те, аз ще ги бия. Бо аз съм си играл тенис, знаеш ли колко време? Е, ле, хилката ми е тук. Е, какво като е на корт, това каква е разликата, дали си на корт, дали си на маса? Аз мога и на маса, и под маса, и всеки мога да играя. Абе, глупости говориш, бе. Онова, какво е? Ракета? А, да, май му викаха ракета. Дай глупости, бе, това си е хилка за мене. И това си е хилка, и това си е хилка. Не, не. Абе, слаб е Григор Димитров, не ми ухвали. Просто не може да играе, разбираш? Не може да играе човек. Седнах да го гледам тука и викам Саше бие. Ей, гледам го по един-два мача на година, го гледам. Е, такива, финал се, пак, финал. Трябва да бие. Да, играл е с кой знае какви. Абе, бей го тука. Беги, че ме е до сайти, ае. Ще бие Гришо. Ай, сям чипса тука. Ще се занимавам аз да гледам някакви глупаци. Е, отивам да играя аз. Занимавам аз тука. Оценявайте хора, оценявайте българския талант, оценявайте българската култура, която чрез Григор Димитров стига толкова надалеч и той е познат и харесан навсякъде по света. На времето не оценихте достатъчно Димитър Бербатов, сега правите тази грешка и с Григор Димитров. Не очаквайте да имаме тенисист в топ 100 скоро. Камо ли толкова талантлив, с толкова отличителни белези като игра, като култура, като възпитание. Ценете. Просто ценете. Нека видим част от неговите хейтери. Николай Колев. Гледай реалността, бе, момче. О, на теб тенисът е ясен. Вижда се. Пристрастен си, но реалността е друга. Какъв тенис има изобщо в България? Какъв спорт има? Та пак, тук ми казва, след 10 минути ще видиш резултата. Той чака на всяка цена Григор да се провали и да го оплюва. Коментара му, добре, че се отказа от жените и взе да играе сега, но вече е късно, на 33 години. Този човек разбира от всичко. Николай Колев се казва. А, ето го сравнението с Божинката. И Божинката израсна в Италия, ама чалгата не му прости. Не е лош тенисист, ама психиката му е слаба, не може да се мери с големите, само някакви епизодични такива моменти проблясти. Ето го страхотният обективен коментар на Винцислав Минчев. Той Божинката израсна в Италия, ама чалгата не му прости, не е лош тенисист, ама психиката му е слаба, не може да се мери с големите, само някакви епизодични такива проблясти може да има. Иначе това е успех, но ако не бяха мастиите, можеше да стигне по-далеч. Я да видим този левен. Кой е този Венцислав Минчев? Той е един изключителен, разбира, специалист, който пътувал на запад, в една Атлетико Мадрид, на Ботев Пловдив. Може би е постигнал изключително много в своята кариера. Макар че аз не го знам, но явно него не го провалят жените. Той е изключителен. Я да видим другия със самочувствие. А, който праща резултата. Николай Колев. С удоволствие изчака Григор Димитров да се провали. Я го виж като от матрицата излязъл. Е, така до това вълк. Нормално, нормално. Той е сила. Сила си! Къде е Григора, къде е този левен, прекрасен, в делфините, охо, и две жени. Малко като на фотошоп са излезли, ама човека е силен. Най-вероятно и тук е бил. Вижте, вижте какъв играч. Какви... Ама колко трябва да си прост да не се погледнеш какъв си и да оплюваш човек като Григор Димитров, който постига успехи, а ти да седиш на масата, да пиеш и да ядеш и да си мислиш, че си нещо. 13 човека са чакали да се изсмеят на това, че Григор Димитров е загубил мача. Я да ги разгледаме всичките тези прекрасни... Цял футболен отбор е това.
има и една жена. Цветан Даков. Някакъв скрит профил, жалък човек, който се крие зад някакви снимки. Само за Българския футболен съюз може да се съгласиме с него и карикатурата, която е сложил на Георги Иванов Гонзо. Нека видим следващия присмял се. Видинчанин. Той най-вероятно е постигнал повече от Григор Димитров. Любен Стоянчов. Ето и този човек е с по-голямо самочувствие. Вероятно си има за по-успял от Григор Димитров. Николай Иванов. Голям е. Росен Тодоров. Малко тъпо гледа като че ли, ама това си има явно константното гледане. Иван Беганов. Ето още един чакал да се присмее на това, че Григор Димитров е загубил. Следващия АЕВ. Изключителен профил. Михаела Папазова. Сигурно не е това дете, но знае ли човек? Методи и Росен Боянов. И ХН. Е, нормално да е по-голям от Григор Димитров. Вижте до какво Ауди се е снимал този човек. Ето ги тези присмяли се хорица. Има ли някой коментарче тук да видиме? Че е интересно. Със сигурност има други публикации, в които можем да намерим подигравки смях, но Григор Димитров е един изключително успешен играч. Нека разгледаме как чужденците реагират на Григор Димитров, тъй като за нас ще е ясно, че все ще се намери някой идиот, който стои на бюрото, т.е. не на бюрото, а на масата и под масата, пиян и залян, дебел най-вероятно, тлъст човек, който е турба лой и стои и докато се тъпче, иска да оплюва човек като Григор Димитров. Това са хора, които и 100 метра не са пробягали през живота си, но най-лесното, което могат е да пишат и да обиждат, тъй като те за друго не стават. Ето, виждате коментарите на чужденците, по какъв начин говорят за Григор Димитров, който е една страхотна личност, модел за подражание и хората го харесват. Ти си шампион, Григор Димитров. Хората харесват Григор Димитров. Това е положението. Хората харесват скромността в Григор Димитров. Неговите съперници, феновете на противниковите състезатели винаги могат да кажат по една добра дума за Григор Димитров минимум. Защото Григор Димитров е страхотен човек. Страхотна седмица за Григор Димитров. Страхотен турнир. Без него нямаше да бъде толкова интересно. Страхотен тенис. Аз много често гледам и чета, участвам в такива чужди групи, в които има много чужденци и наистина Григор Димитров е оценен като версия на Федерер, като гений, като нещо уникално, което се случва, като човек, който е изключително добре настроен спрямо своите съперници, спрямо феновете и достоен човек за уважение. Така че ценете тази личност, защото не знае дали ще имаме пак играч в топ 100 скоро, макар че Григор Димитров не излиза от топ 30 през последните 15-ти на години, което си е един грандиозен успех. Ние сме една не толкова добре развита държава в тениса конкретно, но трябва да се гордеем с този човек. В момента той е в топ 9, макар че било ме яд, когато Тейлър Хари Фриц е пред него или някой, който не е толкова качествен като играч, като талант, но нещата започват да се нареждат така както трябва.
Той победи Алкарас, победи Хуркач, победи Зверев, така че от тук само нагоре. Григор Димитров, каквото и да направи, той е една голяма личност. Няма значение дали бие или пада. Този спорт е труден спорт, индивидуален спорт, в който когато имаш толкова голям процент победи, много повече отколкото са ти загубите, значи ти си един добър играч, така че ценете Григор Димитров, ценете го, защото хората по света го уважават. Научете се да уважавате и вие. Димитър Бербатов също е канен в големи предавания, в големи събития. Хората го уважават, но вие на времето не го оценихте. Не правете тази грешка и с Григор Димитров.